Здравейте, приятели! Днеска ще се разходим до фермата на Даниел, която е на 60 км от Хавана. Пътуваме с Форд модел 52 година и пристигаме на фермата, която сега ще ви покажа. 28 февруари, точно на обяд, намираме се в имението на Даниел на 60 км от Хавана. Имение около 2000 декара. В Куба, част сме, в Куба, който има вода, той печели. Затова тук виждаме една мощна помпа, която захранва и напоява целия участък. Там tot pockame. Ja veš tak táto donese? A ja? A bravo. Bravo, Vanessa. Подготвяме рибата за барбекюто. Тук виждаме 4 щайги, набрани с гоеява, един прекрасен местен плод. Отсреща е банановата плантация.